поздрав за всички крумовградчани от Бурса и за всички изселници в Турция от доктор Джасур. Всички крумовградчани от Бурса и за всички изселници в Турция доктор Джасур. Ето си да му поздрав. И аз благодаря за специалния поздрав. Превода само ще го кажа. Наистина са хора, които имат сърца, защото не са забравили Крумовград. Това е Сдружението на изселниците от Крумовград в Бурса. Вашите аплодисменти! Браво! Браво!